Няма хората, които са тук да станат неприлично богати. Тук са точните хора, които правят действително модернизация на българската икономика и ползват производство на електроенергия за собствени нужди. Искам това да се подчертая. Когато даваме тези награди, ние говорим за една нова политика, която за съжаление политиците не успяха да я доведат. Затова бизнесът я въвежда. Използвам повода и да благодаря на ръководството на Българската стопанска камара за тази великолепна инициатива. Трябва да ви кажа, че тук имаме една великолепна комбинация, когато имаме възобновяеми енергийни източници с висока енергийна ефективност в последващите, бих казал, изграждане и затваряне на системата. Още следващия проект, който съм почнал и в движение и трета година се мъча да го прекарам, с който от отпадък ще почна да произвеждам 150 мегаватта.